Е, тази песен, бате, бе, не тази песен, бате, за тази циганка от вчера, бате, дето искаш да прави свирка. Мръсната печка Кимюрена. Печица черна. За малко да си откинем кабелечето. Поздравявам всички цигани на този празник. Мръсни цигани. Ето ми живеят тук в страната. Шибани роми. Ужас, ужас, ужас! Мале, мале, бездарник! Оу! Оу! Да виж кой съм, бате! Хоп! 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 Бяла роза с будните. Няма да се реща пак. Няма да се реш в нас. Бате, твоето едно мирише много гадно, брато. Бате, ти като се реши, разбирате всички, разбираш ли? Бате, твоето... Бате, ти имаш най-гнусното едно, бате, от всичките им приятели, бе. Бате, стига, няма да се реш. Оф, аре стига, бе, брато. Мърдуна артист! Откачам! Петър Молодник! Ах, каква копела! Ти да е скапа на мръсното. То чая, бате, пак се другирал с мляко, бате. Бездарник. Муха, животно! Леле, откачам, ненормален съм! Що съм с бисквити аз, бе? Мама ме мръсна! Бате, ще изкъсам тениската след малко на тази песен, заклинам се. Няма да издържа, бе, той ще яба мамата. Бате, пикни ме още веднъж. Пикни ме още веднъж, брато. Още веднъж ме пикни, брато. Бате, сега ще ви яба в газа с вас. Няма само да ме пингвате, брато. Тригървам се от това, бате. Покчамп. Ох, мамата я бавам сам, мамата я бавам! Курво! Идвай тук, веднага! Не мене тия! Не! Абе, копане, само така няма да ме чесваш, бе. Ох, камикадзе съм аз! Какво? Показа?
Браво, браво, Шедино. Браво, браво. Хилни ме като съм умрял. Ти тъпо мангалско копеле. Днеска е празник на България, не е на Циганленд, бабата. Как да си избера? Честит празник! Абе, бате, то къв е тъп, брато. Кой ти така, бе? Бате, то Мишо сега ще го кикна, да би малки ретард. Може да се направя цяла компилация от куките, защото никога не спускам. Сега ще цъкна кука и ще спусне стената. Гледай сега. Ха-ха-ха, XD. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха, XD. Е, сега ще видиш какво ще стане. Ха-ха-ха, XD. Ха-ха-ха, XD. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха, XD. Кой ме бие, бе? Що ме биеш, бе? Бате, не мога, аз съм най-добри на тази скъпана игра, бате. Не мога да игра повече от нея. Бираш. Що си слагам винаги слушалките, бе, бате? Дърпай го. Е, как да го дръпна? Кука. Oh, what? Holy shit! Никола, please. Кой аз трябва да си направя компилация, брат. Аз не съм правил такива неща никога, брат. Това е нормално ли е, брат? Само ми кажи. О, копале, Ли Син. Лагваме. Е, споко, бавам се, всичко е калкулейтед. Всички сме хора на този свят. Съдия, къде е Ларко с червения бъв? Виж го то! Продължаваме, човек! Марта е първи ляв. А той още е тука. Аре, пребийте го, пребийте го! Идвам. Идвам, Марти. Преби го. Деви букулката, деви. Мръсния ламерс. Айде, сука, блядь. Мерси за 2 кила, сега ще нося! Иди на хуй. Чакай, че Криси остави готово сама. Дай се. Брато, дано кавърдоса да не гледа то такова стрим. Ма той Марто пак е по-добър от кавата. Ян бих реагирал. Мръсен пловдивски циганин такъв. I'm kidding. Айде, Марти, скачи! Бекна, сега ще може. Аре, не е мръсно, ганква тебе, бе, човек. Чост Никола на носи. Аре, какво прави ботлене ми, брато? Айде, Криси умря заради тебе, животно такова. Ай, сега гледай, кона ще дори да ме чукай мене. Айде, контричек! Дай от тука, бе. Я виж Вихърчо, какво прави? Какво да игра, човек? Той това точно се реагира на хуй. Никола дойде да ги дай ми от трети, Мастър искал да става, виж го ушена, виж го. Да, виж го ушена. Лука да ушен, лол. Васко! Екнах някаква заря, ма... Айде, ела на черни. Опа. Аре, идвам. Да, тук съм. О, год. Чакай да му... Абе, копале, той ме лутнал, бе. Ох, сбих се! Дай му отивам, бе! Камикадзе съм аз! Дай му, ротация! Ротация! Тук копаем после... О, ти бок, векър!
Holy shit. Моля брато! Когато аз нося, не като кавардос! Виж го. Бате, мъжете се бият. Кристино! Си го удари пията, човек, какво искаш от мен? И сега така кажеш, Петя, войненския свет. Тя беше раптора и се тръгна и ма преди мене. Опа! Василе, ганкваме лукса, мръсната Айде, идвам, тук, бе! Айде, Няма точна много. го и това го точвам, айде! Айде! Поиграва. Госнах! То за госнал, за... Не, моята Василе убия! Мастер плей, брато, мастер плей. Всичко беше охи. Абе, Петю глупак! Бате, мой шок по бездарен, брато. Що не ми казахте, бе, човек? Аз доцнах сега, заебе. Сега ще ме Къде да заеба? 5 минути ще го еба. За малко ще да падна върху тебе, брато. Добре ли си? Нямаше да усетиш. Да не си с халата, брато. Супка! Браво, Супи, това се направи, че не съм го видял, защото очите ми трябва... Бате, пенсионирам се. Ще направя, че не съм го видял. Че видя ли е, че казва... Не видях, брато, не го видях. Елате тук, бе, курви малко. Елате тук, курви малки. Браво, Супка, браво. Чакай да ти помогна. Значи виж сега ще едино. Гледам ти стрима, няма камера. What? Спрял си камерата, животно недокладно. Опа. Извинете. Той се Honest mistake. Сега си пуснах камера сутрин. Аз съм 9-11, брато. Стаца ми е 9-11. Извинете. Кавата е 9-11. Ти какво тук трибют? Извинете. Кавата. Васко, що диша толкова тежко и бавно и... Копа на вас към чуш си лъска на стрима. Васко е супер сексуален кой се индивид, обажда? Там ще ви кажа, че кавата в момента... Кавата в момента. Онорва 9-11. Ох, онорва 9-11. О, шит, местно големия. Ох, мислях големия. Изпуснах големия бюджет. Бате, игнайтнах го, ти си много слаб, брато. Абе, ние сме пияни, ама на Кетина не знам, брато, как му е. Абе, брато, ние пили сме изобщо. Какво стана, човек? Аз не знам какво стана, тук заклевам се. Аз не знам как това стана, разбираш ли? Ти го хукна, нещо ударихме го. Нещо стана, аз флашнах. Байданко ти гледа. Ти не виждаш какво да ти гледа.